Така я направим сега. Видео по влака. Тук има кошчета. Това е втора класа. Тук това нещо. Цак. Много удобно. Сега само този влак да не тръгне на някъде, защото ще... Ще видим, ако може да се качим в първа класа. Разликата в първа класа, между първа и втора класа е, че там седата са съвсем малко по-различни и там сервират 3-степенно меню, те не могат да хапят. Иначе това е централната гара в Лондон. Мисля, че за феновете на Хари Потър тук имаше някакви сцени с снейки. Таком ми съобщава, че съм в UK. Първа класа с писания, да видим затворили. Ето първа класа. Седалките са малко по-различни. Абе, супер як си е влака. Рекорда е 334 км в час. Тук май вече навлизам в част, където е стюардесите, стюардите. Та рекорда му е 334 км в час. Горе-долу се движи с 300. Под Ла Манша, 70 и няколко метра, мисля, че под Ла Манша. Държа. Това пак е първа класа. Имате мега яко. Мега яко. Имате кабинки. Да заключим тук. Сега мисля да слезна от влака вече, да не е да тръгне на някъде или да го затворят. Знам ли. Отваря се. Малко бавно се отваря вратите. Това е. Това е тура. Мега якия влак. Звездата на Европа. Евростан. И сега трябва да намерим начин как да стигнем до Хостър.
като се движиш 300, вижте какво става. Размазваш гълъби по пътя. Много яко. Welcome to UK. Така, ще направим една разходка на квартала, в който се намира хостела, където изкарах 3 дена. Днес ще е третия, утре заминавам тук. Кварталчето е на около 1 час пеша от центъра. Там, където са винали Big Ben, City of London, основните атракции и важните сгради. Вижте за какво подредено нещо. То си личи, че е газарски квартал. Другото, което най-вероятно много от къщите се ползват като хотели или ги дават под наем, защото виждам, че има доста туристи такива като мене с куфарите. Идват, заминават. Също хубавото нещо, това кварталче, предполагам, че това е доста скъпо, ако човек си купува тук къща, е, че е близко до парк Кенсингтън Гарден. Точно тук е една крачка. Нещо като Южния парк. Сега само ще завъртя така, да видите. Широки улици, бели, подредени къщички. Техните къщи са много странни. Нали, там където съм отседнал е такава. С едни големи стъпала, едни тежки врати. И сега ще отидем към една по-главна улица, където минават автобуси. И след това ще ви отведа на една... Това може би заради тази улица ми хареса най-много, че съм тук в този квартал. Пълна с магазинчета, ресторанти с кухня от цял свят. Азиатска, нали, такава от Близки изток, Mediterranean, Seafoods, каквато се сетите, индийска. Те индийската към азиатската, не? Тайландска кухня, италианска не съм впечатлен, защото все пак на България всяко второ заведение е с италианска кухня. Обаче, примерно, в ресторант с кухня от Узбекистан никога не съм бил, даже аз сега мисля да отида там. Само да приемат плащане с карта. По принцип до сега за 3 дни навсякъде няма място, където да не е можело да се плаща с карта. Което е голям плюс, защото примерно тук те не работят с евро, трябва да обменяте паундове
после се чуете кой ги правите, ако не сте и парчили всичките. Не съм отменил нито един паунд. Навсякъде само с карта. Даже на някои места, като питам, те ми се очудват. Of course you can pay with card. Значи в това отношение е топ. Другото, което е, тук в този квартал, пак и то навсякъде, като ходите, може да видите хора от всякакви националности. Тоест това Лондон е такъв мегаполисен град. По-хубава сладкарница. Мегаполис, 9 милиона човека живеят тук. И това се дължи на, понеже преди, пак, когато UK и Британия са били империя, нормално от цялата империя хора да идват да живеят тук по различни причини в столицата. В момента е така в Ню Йорк, може да се каже. За Америка, понеже те са следващата империя. В смисъл, те са настоящата, която залязва, според по мое мнение. Това бебчика са го оставили така безпризорно. Ево место. И характерните. Това не е точно, ама тия таксита черните. Гледам, че майче са електрически вече. Поне не мога да ги чуя, когато се движат. Някакви новички са такива. Двоетажните автобуси. Още не съм се качвал на такъв. За днеска планаше да се кача на най-високата сграда небостъргач тук в Лондон. Казва се Шред и мисля, че около 300 метра висока. Надявам се така да е хубаво времето, да е слънчево, защото всеки ден към 3-4 почва да вали. English weather. Това е много добър либийски ресторант. Тук преди 2 дни яде. Много хубаво. Яденето колко ми излезе? Към 22 паунда, нещо такова. Значи около 50 лева. То реално 2 ястия. Първо разядка, хляб и носят, основно ядене с месо и една газирана вода. Така ще ми от друга страна. Което за България може би е скъпо, но за тук не е.
А това пък отсреща Central Wash. Тук си изпрах днеска дрехите. Доста удобно. Значи за половин час на бърза програма. И след това още половин час сушене. Направо дрехите бяха готови да ги обличам. Един час горе-долу. Тук светофарите са ужасни. Никой не ги спазва. Всеки бърза. И сега това е уличката, която ви разправям. Ще видите колко яка уличка. Пълна с ресторанти, магазинчета и е на 4 минути, ако мина от другата пряка, на 4 минути от хостел. После, като хапна в ресторанта, ще ви покажа и парка. Тук всякакви магазини. Железарски. Не, че ми трябва железарски магазин. Мисли да влезна в един хранителен магазин, да разгледам цените. Ето този е може би подходящ, но сега нямам време. Може и утре. Още не са започнали ресторантите. Пак горе-долу на разумни цени. Тук да, тия сафари просто никой не ги спазва. Почват ресторантите. Принц Алфред, Бела Италия, италиански. Дъкън Нудълс, това е тайландско, най-вероятно. Това е някакъв хотел. Оп. Тайландско. Gold Mine. Пекарна от другата страна. Chicken Shop, пилета. Месен грил. Това са такива дюнери. Мобо, Бейсвотър. Това са някакви японски неща с мляко. Тайландско. Тайландско пак. Американско Макдоналдс. Те друго не знаят. Само бургери.
От другата страна имате типична бритиш английска кръчма. Американско Burger King. След това Subway. Hi. Look. Italian restaurant. What is this? Negroni for £5. Okay. Have you ever seen it in London? What? Have you ever seen £5 Negroni in London? No, I Now haven't. you know where is it. Yeah, but tonight, in the evening, I will come. Bye. So now Subway, grocery store, casino. Те си мислят сигурно, че съм известен ютубър и ще ми направя реклама. Тя ще ми направя. Тук пак някаква запоставя. Ето тук е индийски ресторант. Между другото вчера идвах тук, обаче бях само аз. Той е малко ресторант и ми казаха, че няма място за един. Италиански Taste of India от другата страна. Ето едно малко по-старо такси. Оп, гръцки ресторант, словаки. Италиански пак. Това не знам какво е. Тук руски магазин. Queen Gift Shop. Просто тази уличка, ако искате да дадете, тук е мястото. Сега Queensway Market, тук е нашето място. Аз вчера половин час се въртях тук, докато разбера, че се влиза вътре. Сега влизаме да търсиме узбекистанската кухня. Вижте, тук е като битак. Някакво такова. Triple Hot Spicy. Това е таланско. Мирише на подправки. Такс. Ето узбекистански. О, тук сме ни. Сега ще видим какво ще ядем. Това е менюто. Борш. Сонса. Това ще имам. Сонса. Сега ще се... Така. Това е ресторантчето тук. Узбек Корнер. И вижте прави какво става. Бразилиан хаус. С бразилска храна. Ама сега не мога да пробваме това, просто няма много се не. Sorry, is this a Brazilian restaurant? Cool. That's cool. I'll come here. И натам има още, най-вероятно, но сега ще ви заведа в парка. Малко по-шейди е този маркет тук. Ето тук фрешо е. Отколкото другите на улицата. Това всъщност
така вътре като влезете изглежда някакво такова доста... Нали се едно, че сте в някакъв много затънтен квартал. Реалността е друга. Този квартал е според мен е мега газарски. Тук имате Mediterranean Kitchen. Сандвич. Китайски пак. Китайски ресторант. Това ви е едното метро, Queensway Station. Малко по-надолу имаше още едно. Чуваме български език, но не се очудваме, защото тук има бая българи. Този квартал според мен е нещо като кварталите деца до Южния парк, защото тук идвате и някакъв такова паркче като Южния парк. Влизате в парка. И някой извъни. Така. Сега ще вземем колело. Обаче започна да вали пак. Not good. През приложението си взимате код, като го наймете. Въвеждате кода тук. 232 но 2 не става. Ето го. Включи се. Взимате си колелото. Само да го преберем телефона. Защото сега пак с този дъжд ще си лепем малата. Проверят си седалката. Защото може би ще трябва да направим петак. Качвате се на колелото и газ. Сега с GoPro така ще стане работата. Да не бустим на някой. Да. Доста лошо.
Shit! Shit! Виж, скрием се. Много ще ни навали. Еми, това е. Пак се изсипа толкова дъжд. Пак се изсипа този дъжд и сега ще седим тук. Не мога целия стана мокър. Вир вода. Точно за 2 минути. Всеки ден. Така.